Европейската централна банка свиква непланирано заседание на надзорния си съвет днес в петък, на което ще се обсъждат напрежението и уязвимостите в банковия сектор в еврозоната след разпродажба на банкови акции напоследък, предаде Reuters, цитирайки говорител на институцията. Акциите на редица банки се сринаха през изминалата седмица, изплашени първо от колапса на калифорнийската стартъп банка Silicon Valley Bank, а след това и от разпродажбата на книжа на Credit Suisse, която приключи едва след като Централната банка на Швейцария предостави спасителна линия от 50 милиарда швейцарски франка. В петък обаче акциите на банката потънаха с нови 8%. Надзорният съвет се събира с цел запознаване на членовете му с актуалната информация в банковият сектор, посочи говорителят. Събирането следва подобна среща по-рано тази седмица и идва след като ЕЦБ повиши лихвените проценти с 50 базисни пункта в четвъртък. Представител, запознат с разговорите, твърди, че целта на срещата е да се обърне внимание върху ликвидността в банковия сектор на еврозоната и да се следи за всяка уязвимост, на която и да е банка. Той каза, че не е очаквал, че ЕЦБ незабавно ще предприеме някакви действия в резултат на това, съобщава БНР. Акциите на банките се възстановиха в четвъртък, след като предоставената подкрепа на Credit Suisse, и продължиха да се покачват в петък, въпреки повишаването на лихвите на ЕЦБ. Годишната инфлация се е забавила през февруари до 9,9% в Европейския съюз и до 8,5% в еврозоната. Това съобщава днес Евростат на своят официален сайт. През януари показателят бе 10% в Европейския съюз и 8,6% във валутния съюз, а през февруари на 2022 съответно 6,2% и 5,9%. За България статистическата служба на Европейския съюз отчита нарастване на годишна база на хармонизирания индекс на потребителските цени до 13,7% за миналия месец, което практически е понижение спрямо януарските 14,3%, но и доста над нивото от 8,4%, важащо за всички страни от Европейския съюз и отчетено през февруари на миналата година. По данните на Евростат, през февруари тази година в Европейския съюз най-ниски нива на инфлацията са отчетени в Люксембург, Белгия и Испания, а най-високи в Унгария, Латвия и Чехия. Спрямо януари годишната инфлация е спаднала в 15 страни членки и останала е стабилна в 2 и е нараснала в 10. През февруари най-голям принос за инфлацията в еврозоната са имали храните, алкохола и тютюневите изделия, следвани от услугите, неенергийните промишлени стоки и енергията. Единадесет американски банки, сред които и Банк оф Америка, Citigroup и JP Morgan, приеха да прехвърлят общо 30 милиарда долара под формата на депозити в затруднената банка First Republic. Това, според експертите, е знак, че те имат доверие в банковата система на страната. Това се казва и в общото изявление на банките. Това действие на най-големите американски банки отразява тяхното доверие в First Republic и в банките с всякакви мащаби и показва общият ангажимент за подпомагане на банките да обслужват клиентите си и общините, се казва в текста, цитиран днес от БТА. Междувременно стана ясно, че в месеците преди срива ръководителите на First Republic са продали акции за милиони долари през последните два месеца. В началото на 2023 година изпълнителният директор Джеймс Хърбърт е продал своите акции на стойност 4,5 милиона долара. Още няколко от ръководителите заедно са продали свои акции на стойност над 7 милиарда долара. Wall Street Journal отбелязва, че вътрешните продажби на банката изглежда са останали незабелязани, въпреки че тя е единствената, която отчита такива продажби, но по неизвестни причини остават скрити за борсовия индекс S&P, проследяващ акциите на 500-те големи компании, регистрирани на фондовите борси в САЩ. Украйна смята да започне до 3 години да произвежда собствено свежо ядрено гориво за атомните електроцентрали. Целта е да се заменят руските доставки и да се продава на европейския пазар. Това съобщи лично министърът на енергетиката Герман Галушченко, цитиран в петък от Reuters. Той бе на посещение в компанията, която в бъдеще би трябвало да отговаря за производството. Очаквано проектът се изпълнява от местната енергоатом в координация с американската Westinghouse.
Галушченко изрично споменава България като една от страните, които искат да извършат прехода на смяна на руското ядрено гориво и обясни, че Украйна може да изиграе ролята на заместител. В конкретика, Киев смята, че до 2023 година може да извърши лицензирането на проектокомпанията и да започне търговско производство на ядрени пръти. През 2024 година пък трябва да започне да прави глави за горивни касети, които ще се ползват първо в завода за ядрено гориво на Уестингхаус в Швеция. В момента Украйна получава своето ядрено гориво от Русия въпреки войната. Наскоро договорът бе удължен до 2025 година, защото ядрените централи на Киев са проектирани така, че да могат да работят само с руско ядрено гориво.